традицията от първия двубой. Гостите ще пазят зоново нашия централен нападател. Но в тази зона има една повтаряща се ситуация. Най-често до Бербатов вероятно ще бъде Денис Ковба. И Дуспа, какво лошо начало! Какво лошо начало още в четвъртата минута. Първата сериозна грешка в нашата отбрана е наказана с наказателен удар. Ето, вижте още веднъж тук как Димитър Иванков подцени ситуацията. След това тръгна да поправя грешката си и нямаше никакво действие от страна на нашия вратар. Нямаше, според мен, непозволено действие. Виждате как той се отказа просто да играе за топката, за да не се получи наказателен удар. Но опитен футболист като Александър Хлеб се възползва от ситуацията и сега Роман Василюк е срещу Димитър Иванков. Удар на Василюк и 1-0 за Беларус. Още в четвъртата минута. Кошмарно начало на матча и тук е време да включа и нашият гост Явор Вълчинов. В такъв момент Явор е с гол, казано на футболен жаргон, от съблекалната. Никак не е приятно да се започне домакинството. Добър вечер, Пепи, на теб и на зрителите на Българската национална телевизия. Наистина започна един труден матч за Българския национален отбор, но такива са всички матчове от квалификационния цикъл. И ако искаме да се класираме... Минута, натиск на нашите. Да видим сега Бербатов ще успее ли да гардира топката. Трима срещу него. Чисто играха гостите и сега пряк свободен удар. Категоричен е главният съдия. Протестира в един момент Тимофей Калачов, футболиста с номер 3, който влезе в това единоборство. Добра ситуация и за Димитър Телкийски, и за Мартин Петров, защо не и за Христо Йолов. Кой от тях ще опита своя късмет? Добра дистанция, около 23-4 метра. Има време топката да направи параболата и да достигне до незащитения от Юрий Жевнов ъгъл. Важен момент. Дали ще правят някаква комбинация нашите или Мартин Петров ще стреля директно. Удар на Мартин Петров и 1-1. Какъв снаряд в 10-та минута. Това очаквахме всички. Когато не потръгне играта, на дневен ред идва статичните положения. И този истински спасител Мартин Петров в тази квалификационна кампания. Като кинжал неговия ляв крак нанесе удар по топката, за да стане тя наистина невъзможна за Юрий Жевнов. Обърнете внимание. Опита се вратаря на Беларус да хитрува, направи една излишна крачка в ляво. Очакваше удар в далечния ъгъл и Мартин Петров приложи една типична хитрост в такава ситуация. Удар в ъгъла, който вратаря трябва да охранява. Равенството на Васил Левски е възстановено много бързо. Атакуван на левият оперирания крак на Мартин от страна на централния защитник на Беларус. От тук директна стрелба по посока на Юрий Жевнов не ми изглежда логична. Но пък колко често именно липсата на логика е предоставила най-красивото в играта. Да видим какво ще стори. Комбинация, разбира се. Стилян Петров. Опит за двойно подаване, няма засада! И това е 2-1 за България. Гол на Чавдар Янков. Прекрасно разиграна статична ситуация в 40-та минута. Аплодисменти както за голмайстора Чавдар Янков, така и за Стилян Петров, който прави втора много важна асистенция в противоборството с Беларус. Аплодисменти от страна на президента Георги Първанов. Нашите нанасят решителен удар в края на първото полувреме. Ето тук обърнете внимание. Такъв хубав пас даде Стилян Петров. Там имаше и още едно продължение на Димитър Телкийски. Без него нямаше как да се стигне до головия удар на Чавдар Янков, който обърнете внимание как дебнеше. И ето тук протегна кракмеча Телкийски, за да стане после топката невъзможна за вратаря на Беларус Юрий Жевнов. 2-1 за България. Прекрасна триходова комбинация, която ми се иска, уважаеми приятели на футбола,
да тури край на нашите мъки тази вечер на стадион Васил Левски, защото в един момент матчът се превърна и в мъка за националите. Атакуван на левият оперирания крак на Мартин от страна на централния защитник на Беларус. От тук директна стрелба по посока на Юрий Жевнов не ми изглежда логична, но пък колко често именно липсата на логика е предоставила най-красивото в играта. Да видим какво ще стори. Комбинация, разбира се. Стилян Петров. Опит за двойно подаване, няма засада! И това е 2-1 за България. Гол на Чавдар Янков. Прекрасно разиграна статична ситуация в 40-та минута. Аплодисменти както за голмайстора Чавдар Янков, така и за Стилян Петров, който прави втора много важна асистенция в противоборството с Беларус. Аплодисменти от страна на президента Георги Първанов. Нашите нанасят решителен удар в края на първото полувреме. Ето тук обърнете внимание. Такъв хубав пас даде Стилян Петров. Там имаше и още едно продължение на Димитър Телкийски. Без него нямаше как да се стигне до головия удар на Чавдар Янков, който обърнете внимание как дебнеше. И ето тук протегна крак Мечо Телкийски, за да стане после топката невъзможна за вратаря на Беларус Юрий Жевнов. 2-1 за България. Прекрасна триходова комбинация, която ми се иска, уважаеми приятели на футбола, да тури край на нашите мъки тази вечер на стадион Васил Левски, защото в един момент матчът се превърна и в мъка за националите.